Защо реши да участваш в проекта? Реших да участвам в проекта, защото това беше нещо ново за мен и исках да излезна извън на зоната си на комфорт. Още от самото начало, като разбрах за този проект, много се заинтригувах и реших да участвам в него. Защото ми се стори достатъчно креативно и ми се стори, че това е начинът да изявя себе си. Новото преживяване, което той предлага. Самият проект дава безкрайни възможности, като това да пътуваш, да се запознаваш много от нови хора. Това беше невероятна възможност да изпълни мечтата си. Опиши се с една дума изживяването ти до сега. Щастие. Фантастик. Опит. Обогатяващо. Кеф. Приключение. Какъв съвет би дал на този, който те първа започва? Да твори на макс. Бих му казала да даде всичко от себе си, да бъде напълно щастлив и да вярва в това, което прави. Много мотивация и желание и хора, с които да работи, защото само е много трудно. Въоръжи с много търпение. Поставяйте си високи цели и ги преследвайте до края.